Коста хора, аз съм XXMK и виждате, днес играем Dream League Soccer, нещо по-различно. Чакайте само да ви покажа отбора си, ще играем онлайн. С хак съм за милион пари, и безкрайно. Ето, Игуин, Роналдо, Меси, Гризман, Неймар Джуниор, Видал, Погба, Алба, Пике, Дани Алвеш, Алба. Не чакайте само да си. И Куртуа на врата. Само да сменяте с Алба. Къде е Алба? Да върнем да където то са Алба. И няма го Алба. Добре, както и да. Може да започваме. Ще го сложим. Сега се място на малко да се почим той. Така. Нека да започваме мултиплеера. Само се преместих и тук. Срачваме матч. Ето. Аз съм се направил такива. Нека му видим. Фернандо Торес, Ди Мария, Бурке, Пеле, Ладвин. Тези другите не са. Уайдвик, Флорда, Теас. Чакаме го. Ще го изчакаме. Ето почваме. Аз съм българин. Тук съм се направил, че съм българин. Той не че аз не съм бил. И може да започваме. Но съм против татовец. Той е Реал Мадрид. Ще го видим колко е Реал Мадрид. Нека да започваме. Сега тук Роналдо ще го нападне. Но остото препочва. Добре. Как успяхме? Ето че. Искам да мисля, че са Реал Мадрид. Так, Суарес. Тук някакъв проблем. Торес дали ще не стигне. Да. То са доста добър. Ще направим може би 2 матча или един с някакви купувания да направим. Игуин тук бързо извеждане. Так. Так. Роналдо. Извеждане тук. Роналдо шут. И това е гол. Yes. Браво, Роналдо. Да видят те. Напред е към Игуин. С шут и това е гол. Изи пизи Леон Куз. And it's 2-1. The game really needed that goal. And the referee gets the game going again. Нещо по-различно исках. Чакайте още клипове на играта. Меси направи на Роналдо кефен. Очаквате още такива клипове. 3-1 се доведе. То се вижда, де. Няма къде да ви обясня. Какво ми правиш? Алба. Така. Той се засилва и център. Към Суарес. Ето само събота. Yes! Така. Махни му. О, какъв пас. О, каква разигравка тук. Так. Так. Ариве Роналдо нищо. Много яко почва се развива този матч. Айде. Браво. Роналдо. Изведен. Как не успях. Чистя, браво. Ти беше доброто, я ще го направя. Той ще тук изпълнява.
Център. Към Гризман, Видал! Ох, какво спасяване! Сори, че викнах така хора, ама голяма емоция. Центровка. Тук е към Игуен, той шути за малко да вкарам. Нека го изчакаме. Так. О, Погба. Ей! Тъс попака не можа. О, Игуен. Бам! Оха! Какъв пропуск. Спасявай, браво! Браво, Гризман. Куртуа. Браво. Браво. Браво, момчета. Направо не им дава ми да дишат. И шут направиха 2 шута. И пак не им дава ми да дишат. Пак ни вкараха гол. Това е... Виждате, вратаря ми, екипа му кафеяк. Мен лично много ми харесва. Стил Барселона, защото аз ги харесвам като отбор. О, Роналдо! Тук Роналдо изведе, няма как да ми вкара 4-1. Лефт. Лефт или ще се прави някакви промени на отбора? Лефт. Oh, champion! I am the champion! Oh, yes! Виждате, тук сам съм бил. Само победи. 4-0, 3-0, 5-0. Сега съм на тиер 8. Сега искам да направя някакви покупки и мисля да спирам клипчето и някакви продажби, тъй като гледам, защото няма да мога. Иначе ще селне Депай, не трябва. Дебала. Белерин. Вау. Кавани. Вечером. Украина не. Чакайте малко, сега съм да видя. Хауърд. Не благодаря. Те като гледам, мисля да направим още един мултиплеер матч. Нека да започваме. Не, Реал Мадрид ги скъсах. Не. Доста приятно. Значи този матч и ще свършвам вече епизода. Мисля, че ще стигна. Охо, тъс Роналдо. Вау. Но само Роналдо пък му отбор е пак. Нека да започваме. Класен тук Роналдо към Суарес, так към Гризман, так към Видал. Шут и гол. Браво, Видал.
Чакайте с такива епизоди на тази игра, защото много ми харесва. И мисля да правя епизоди на нея. Так, Роналдо. Шут! Какъв пропуск, Роналдо, как може би? Трябваше да прескочи, нали така? Да. Бам! Роналдо. Бам! Шут и гол. Хайде, Роналдо вкара на другия отбор на Роналдо. Умри! Не! Две на едно. Опа! Минавка. Шак и гол. О, не! За 24 минути 2 на 4. 2 на 1. Това е доста... Як матч стана! Бам! Чисто! Артуро Видал тук. Доста хубава атака направиха, но не можа да се реализира в гол. Так. Ах, Меси бе! Че не можа да се върна назад. Моя топка. Тук трябваше да центрирам, нали? Много ясно. Да, ще центрирам тук. Аз съм чаквах, че се измъкна. Затова цъкнах паса веднага. О! Ейх! Викам, сега ще даде атака сам. Да не може да се. Тук паска ми Гуин. Той тук шути! Говал! 3-1 Говал. Най-якия Говал някога. Срещан в тази кариера на Гивоин. Роналдо само вкара пък моите Роналдо, Видал и Гуин. Орбе! Сега! Сега не де му обръща, бе! Али бе, ко правиш? Смашко! Ало! Видя го, аз той си помислех, че ще направим, аз му взех. Бам! Какъв пропуск? Yes! То добре, че то с малко не обсипат. О, Роналдо! Ето и Роналдо отнема на Роналдо. Тук какво беше? Дали това е 3 на 2? Не мога да издържа да прежалите 3 на 2 Роналдо става! Нека да видим какво ще направя спокойно. Мисля, че ще замисля някой пак, както се казва. Бам! Хайде бе, качалак!
Айде, Роналдо, вкарам. Роналдо. Да се пръснеш от смех. It's 4-2, so we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Well intercepted, Higuain. Well, and that's cleared upfield then. Бам! Ого, помка за пом. Belly. The assist tries Засада! by the referee's assistant. No cards yet. Според for the мен нямаше referee. засада, ма си съдя за теста. Какво извеждам ба тук? Дали ще има центриране? Не! Great tackle. Не ми отчети първият допир на копчето. Бам. Good interception. Oh, he takes the ball Бам. cleanly. На тачскрина не ми отчети първият допир на бутона. Копче. То моят телефон няма бутона. О, 4 на 38 But his минута. hard work and Сега тук на determination Роналдо. paid off there as he finds himself. Fantastic performance from this player and an example to young Бам, players пич. everywhere as he grabs Бам, пич. Now it's Pogba. Бам, And he's по back ба... in possession. Аре Sends it on. бе! Купиш това, хубаво. Oh, that's confident goalkeeping there. He chooses to throw this one out. Купиш ти, бе! Well, they're really pushing for an equaliser and there's not much time left. Пъскаш му я. Ronaldo. Роналдо тук, дали ще има шанс за гол? Не се върна. And there's a И така свърши матч 4 на 3, дами и господа, много добре. The one side grabbed that vital goal and managed to win by 4 goals to 3. Yes. Успяхме. Някак си. И това беше с мен, надявам се, че път ви е харесал.